В първа специализирана АГ болница за активно лечение Света София прилагаме индивидуален подход, отлична медицинска грижа и емоционална подкрепа. Тук се отглеждат преди всичко физиологични, здрави деца, но се случва да се родят и болни. Деца с инфекции, с респираторни проблеми, деца, които имат генетични проблеми. Държим много на психологичното състояние на жените. Имаме отлични медицински грижи, индивидуален подход, емоционално придружаване на всички наши пациентки. И нашата мисия е да осигурим най-добрите грижи за пациентките, използвайки най-съвременните достижения на медицината. Повишавайки квалификацията и на средния медицински персонал, да можем максимално добре да се грижим за всички новородени и за техните майки, за да може раждането да бъде един наистина незабравим щастлив момент. Ние сме с стаж около 30 години и малко повече, само с това се занимаваме. Пациентите са добре дошли, винаги са добре обслужени, улеснено е записването на график, всичко е през регистратура, всичко е електронно по здравна каса. Единствено желание си иска, който иска да заповяда. Превенцията е борбата с рак на гърдата. Всички, които имате нужда от професионална помощ и грижа за вас, с много любов и търпение, заповядайте в първа АГ болница Света София. Работим в екип И сме обединени в обща кауза. Стоим отговорно зад решенията си и влагаме сърцето си. Ние сме тук и сме готови да помагаме За раждането на новия живот.